Така че темата е с продължение. Сега по ситуация на пътя, заснета и с видеорегистратор, няма нужда да си я представяме, направо ще видим какво се случва на Ботевградско шосе. Тир избутва кола от пътя и след това бяга, продължава напред. Инцидента става на около 200 метра преди включването към северната скорост на тангента, а очевидец е заснел това, което виждате в момента. От записа се вижда как тежкотоварният автомобил подава сигнал с децен мигач, за да се преустрои в дясна лента. В този момент платното е заето от лек автомобил. Без да изчака лентата да се освободи, тирът минава в дясно и избутва колата от пътя. Ще бъде ли установен водача на този тир, който не е спрял на мястото на инцидента? Румен Баков е на място, заедно с самия шофьор, който е в лекия автомобил, избутания всъщност. Добро утро! Добро утро, Мира, Вики, здравейте! Здравейте на всички, които не гледат. На Ботевградско шосе точно така, на мястото на инцидента. Трябваше да имам и събеседник, разбира се, който категорично вчерашния ден ми обеща шофьора на пострадалия автомобил. Човек, вероятно, е възпрепятстван. Имахме оговорка, той не дойде. Здрав да е, както се казва. Господ го е запазил в момента, в който един тир е върхлетял. Тира е върхлетял, след като е карал след този шофьор. Идвали са от околовръстното шосе, завъртяли се на тангентата, слезли са на Ботевградско шосе и са тръгнали посока северната скорост на тангента. Шофьора на тира, незнайно защо, се върнал в детството си и решил да си поиграе на Луна парк. Карал за този водач с помощта на моя колега Светло. Правим възстановка на случката. Тира започва, както виждате на клипа, да подава десен мигач, моля ви, господин Светло, бавничко, правим възстановка. Значи, тира идва, захожда отзад и странично, подава сигнали, че иска да направи десен завой. Накрая просто решава, решава да избута нашия човек от плотното. Просто така се случва. Моля ви, Светло, върнете отново колата. Всичко това трябваше да ви го разказва шофьора на пострадалия автомобил, но не го няма. Надявам се, че гледа сутрешния блок на Нова телевизия. Обаче имах възможността да разговарям с господин Ивайло Станков, чийто видеорегистратор е документирал тази, бих я нарекал, почти криминална случка. Криминална защо? Ами по простата причина, че когато караш тир и изблъскваш някого от скоростен път, ами най-малко е добре да слезеш и да видиш дали той е останал жив. Шофьора на автомобила, разбира се, останал жив, но чуйте какво каза Ивайло Станков, който е карал за тира и автомобила и случайно минавайки от тук е документирал това, което ще видите. Снощи към 7 часа на Ботевградско под моста на околовръстното се движих посока включването към северна тангента. Тир с Благоевградска регистрация изпревари мен, изравни се с колата пред мен, удари десен мигач, при което за няколко секунди вървяха заедно, бъсна колата и след това той си продължи към Сърбия. Избяга. Ами да, той не спря. Аз спрях да видя дали човека е добре. Разменихме си контактите и така му споделих видеото. Човека беше доста оплашен, нямаше някакви физически проблеми с него. Ако шофьора беше на колата беше малко по-слабичък, нямаше да успее да овладе и щеше да се пробърне, защото долу има денивелация. Това е единственото, което го спаси човека от по-тежки последици. А вие сигнал подавал ли сте? Аз сигнал не, той подаде, защото той е потърпевщ. Аз съм му дал само видеото, с което той може да... Но спряхме и той го каза, че ще се обади за полицията, защото така е редно. Нали, има ПТП, оставаш на място, подаваш сигнал и чакаш компетентните органи свършат работата. Така, чухте какво каза господин Ивайло Станков. Що се отнася до този тир нарушител? Благоевградска регистрация. От видеото това се вижда. Номера, за съжаление, не успяхме да идентифицираме. Но искам просто да ви кажа, че този тир поел по скоростната тангента. Много лесно може да бъде установен. Той е минал през първата тол камера. Само че слушайте, пълен абсурд. КАТ няма достъп до информационния масив на тол агенцията. И ако тол агенцията реши да предостави тази информация на КАТ, тира нарушител ще бъде установен. Много е просто. Тира е минал тук. Повтарям, не дей да свириш, гледай напред. Тира е минал през първата тол камера, тя го снима. Тя го снима и идентифицира неговото платежно устройство за пътуване по републиканските пътища. Само че повтарям, откат нямат връзка с системата на тол агенцията. Не, какво да си прави? Такава е ситуацията. Тира може да бъде много лесно установен. Човек е извършил престъпление, не е спрял на мястото на инцидента. Накратко казано, КАТ сега ще се помоли на тол агенцията. Ако от тол агенцията са толкова добре намерени, както очакваме, те ще предоставят запис на преминалия тир и така
той ще бъде установен. Иначе, що се отнася до водача, господин Станков, когато видяхте, ми каза, че водача на автомобила, пострадалия автомобил, е подал сигнал за нарушението. На място се е появил и КАТ, вероятно е съставен протокол за ПТП, но шофьора на тира все още не е установен. Ами той може да е шофирал. Може, казвам. Това е хипотеза. Може да е шофирал под влияние на алкохол и наркотици. И след което, пътувайки по скорост на тангента, да се е заигравал и с други автомобили, на които е подавал мигач, но те някак си не са искали да му... Не знам защо толкова свират. Вероятно ми се радва, че съм тук. Такава е историята. Както си пътувате, гледайте назад, гледайте в огледалото на задно виждане, защото ако някой тираджи е решил да ви избута от пътя, тежко ви. Благодарим. Ами освен и ние да се помолим на тол агенцията, да помогнат, да станем повече в молбите, за да бъде установен наистина шофьора на благоевградския тир, който обича да избутва. Обрани, т.е. ограбени инкасо автомобили, изчезнали деца, бежанци, тероризъм дори. При толкова много ситуации не мога да разбера защо от години продължава да е тема липсата на връзка, обща между всички възможни камери, които са поставени. Не би ли следвало в името на общата ни сигурност и всякакви ситуации, свързани с нарушения или с престъпления, да бъдат по някакъв начин координирани по-лесно? Защото тия камери не са свързани в някаква единна система, така и не разбирам. Едни са на общината, други са на тол агенцията, трети са на КАТ, четвърти. И накрая трябва да си общуват сигурно чрез писма, не знам, или наистина през молби, за да получат информация, защото не са свързани.